Макунка, Масангаре, той комбинира с Сухене. Асими Фадига, опасно судър на Асими Фадига и гол. Топката попада в мрежата на Красимир Костов. А героя за Левски се казва Преслав Бачев. Юрушота на сините успява да разпечата вратата на домакините в тази 97-ма минута. Преслав Бачев лукично отиде да се зарадва пред феновете на сините, които избухнаха при това попадение. Отново много трудно, но Красимир Костов бе преодолян. Страхотна атака тук, това трябва да бъде отчетено. Няма и засада, Николай Будуров я покрива. Красимир Костов отново направи спасяване след удара на Асими Фадига. И в интерес на истината, вратарят на Пирин на практика не бе преодолян, тъй като Преслав Бачев отбеляза на празна врата. Но ето как 97 минути бяха нужни на Левски, за да успее да поведе в резултата. Напълно заслужен аванс за гостите.